Аз винаги съм искала да развивам бразилско джиу-джитсу или ММА за деца, специално за деца, защото преди съм занимавала с деца, с айкидо съм занимавала и съм преподавала айкидо за деца. И знам, че мога на тези малки човечета да дам много и така се зароди идеята да развием джиу-джитсу в малък град като Добрич. Във Варна децата имат повече занимания, имат повече спорт и решихме, че е по-удачно тук и децата да имат право да се докоснат до вълшебния свят на бразилското джиу-джитсу. Какво представлява този спорт? Какво го отличава от другите бойни спортове и изкуства? Бразилското джиу-джитсу е сравнително нов спорт, който доста бързо набира популярност в световен мащаб. Той учи на дисциплина, на самостоятелност, на бързо взимане на решения и също така има състезателен характер, което е много важно за един човек, който не иска също, няма и удари в главата, което е много важно за повечето родители, нали, в случая за децата. Като цяло аз съм световен шампион по ММА, двукратен европейски, но частта с граплинга и джиу-джитсуто ми е много по-интересна, защото много повече обичам шаха и да търся за последователността на нещата. Това си мисля, че е много, че е най-хубавия спорт за развитието на децата. Днес ще станат състезатели, но моята цел е повече да станат хора и да помогна в тяхното израстване като личности, като се заемат с нещо друго в живота, това да бъдат първите им стъпки. Всеки е добре дошъл, вторник, четвъртък, петък и събота. Вторник, четвъртък и петък от 5.15 до 6.15, в събота от 11 сутринта, като един ден, петъка, не е само кондиционен ден за координация, за сила, издръжливост, защото мисля, че мълчуганите имат нужда от това. На един последващ етап ще ги водиш ли по състезания? Това ми е мечтата, да си имам мой малко състезатели и така завърти монетата, как от как от състезател да стана и треньор, който води състезатели и който да се радва на успехите на своите възпитаници. Уточним, че спорта е подходящ не само за момчета, момичета на възраст от 6 до 12 години също могат да се включат. Абсолютно. Абсолютно. Как за момчета, така и за момичета. Даже много е добре за увереността на момичетата и за бъдеще. Тя се чувстват сигурни в себе си и независими. Какви са ти впечатленията от залата тук в Добрич? О, тази зала е невероятна. Аз първо като един състезател, още действащ професионален състезател по ММА, залата просто е по всякакви стандарти. Даже в България не мисля, че има такава специализирана зала, точно за бойни изкуства, като типиха, стените, всичко е точно какво трябва да бъде. Как се насочи към бойните спортове? От кога тренираш? През кои различни спортове премина през годините? Ами аз от 99-та година, от 8 годишна започна да тренирам айкидо, 12 години, имам втори дан черен клан, но съвсем случайно се зовах в залата по ММА на 21 години вече и така аз отидах пробно за една седмица, вече останавам 9-та година. И така, лека по лека, отместихме художествени гимнастики и така нататък. Просто боя е за мен. Център за гуми Златодара ви предлага за летния сезон гуми и джанти нови и втора употреба, както и велосипеди нови и втора употреба. Оферта на месеца – джипови гуми втора употреба от 25 до 35 лева. Център за гуми Златодара разполага с квалифицирани кадри, което осигурява перфектен монтаж на гумите на вашия автомобил. Улица Отец Паиси, зад втора градска поликлиника.